Двамата пациенти са починали в рамките на няколко часа в новосформираното отделение за COVID-19 в болницата. Видеоклип показва как преди това двамата мъже чакат за настаняване навън. Единият на кислородно дишане, а другият легнал на стълбите. Пациентите чакат повече от 40 минути преди да се свържат с медицинско лице. Тези пациенти са били предварително уточнени, че ще бъдат преведени от клиниката по инфекциозни болести. Било оговорено с началника на структурата, че такива пациенти ще постъпят и трябва да бъде създадена организация. Проблема е бил, че това отделение работи от 3-4 дена. На практика логистиката не е била напълно изчистена. Аз мисля, че това повече няма да се получава. Директорът на болницата уточни, че единият от пациентите през по-голямата част от времето е прекарал в линейката, която го е докарала. Според доктор Илиев, който оглавява новоразкритото COVID-отделение, става въпрос за нещастен случай. Аз го наричам нещастно съвпадение на факти. Всичко е направено, за мен е 98% от организацията е създадена, работи на максимално насилите на този ограничен персонал. Основен проблем е липса на кадри и за мен е чисто субективно, това е страх от патологията. Колегите са абсолютно изчерпани. Получаваме помощ от други колеги, но не очаквайте да вършим чудеса. Ние също сме лекари, ние също сме хора. Също сме уязвими и има някакъв предел. Синът на един от починалите пациенти е категоричен, че лекарската помощ е закъсняла. Транспортираха баща ми в опасното отделение от инфекциозна болница. Оставиха го 2 часа отвънка да стои, след което майка ме започнала да снима с телефона. Няма санитари, няма лекари, няма кой да ги качи на горе по стълбите на третия етаж отделението. Не могат да върват. Кислорода му свърши половин час на улицата на стълбите е стоял. Просто нямаше кой да му помогне стълбите. А в лечебното заведение вече тече и вътрешна проверка, за да се установи причината за двата смъртни случая. В комисията участват компетентни лица, които да изяснят абсолютно всичко, като снимат писмени обяснения от всички участници в този процес, защото за нас, като ръководство на болницата, е изключително важно да установим какви са причините да се получават такива логистични проблеми в днешната обстановка. Районна прокуратура Пловдив също се самосезира. Проверката от тяхното искане трябва да се извърши в рамките на 15 дни.